Здравейте, хора! Ако сте фенове на Clashers или абонати на The Clasher, сега намерих едно видео, в което той просто ще видите. Вижте само какво казва. Абе, пусни се. Аре бе. Получат елдари. Сега, След това не ги познавам, аз обичам да промоутвам хората, които са познавани, на които имам доверие, но за сега банда е супер нов, от вчера, така че лека по лека ще развиваме, ще гоним, които са неактивни, така че ще имате своя шанс да се присъедините. Ето го и него на вашите екрани, виждате и банд тага, за да го намерите по-лесно. До тук с статистики, гласувания и така нататък. Искам да си призная нещо, играта леко започва да ми харесва. Не знам, доста време играх, в началото си казах, тъпата игра, обаче лека по лека започва да ми... ето се разбирате ли, че той понякога псува в неговите клипове. Ако искате да си изтеглите тая игра, ако ви харесва този клип, ето така как се казва играта, може да снимам на нея. Така. И да. Сега качвам този клип в YouTube и ще видите, че The Clashers, ако си мислите, че никога не е псувал и е бил добър, сега ще разберете, че всъщност не е било така че да, довиждане.